Нека да бъдем добри, нека да бъдем усмихнати, нека да бъдем конструктивни и да работим за мечтата на този народ, за просперираща България, за един народ, който има достоен живот и е достоен член на Европейския съюз. Се заклевам да спазвам Конституцията и законите на страната. Този парламент, който нареди българския народ, е по-различен от предишния. Според нас е доста по-близък до реалността и до това, което желаят българските граждани. Самият факт, че тук присъства Министерски съвет, за разлика от миналия път, означава, че хората, които в момента стоят тук, не се срамуват да застанат пред нас. Е реалният